Жена, родена на 3, 12, 21 или 30 число. Това е жена тройка. Наричате кралица, защото тя просто не може да остане незабелязана. Обожава лошите момчета. Такива супер силни мачовци. Но самата тя е точно такава. Ярка е, експресивна, не може да я заглушиш в компания. Винаги има отговор на всеки въпрос. Ще ти изговори без проблем. Нейната зона на израстване е сцената, блогерството. Най-популярните блогери почти винаги са тройки. Но какъв е най-големия проблем? Силните емоционални амплитуди. Вечната променливост. Сутрин измисля нещо, вечерта вече го е забравила. Много е трудно да започне ново нещо. Нов проект, YouTube канал, сега започвам, а вечерта вече не се занимава. Ако вкъщи има драми с мъжа, с детето, тя изцяло забравя за личната реализация.